Сега продължаваме с европейска тема. Европейският съюз и предложение на Европейската комисия казват, че страните от блока трябва да връщат мигранти, които представляват риск за сигурността. По тази тема ще говорим с българският евродепутат от групата на Европейската народна партия Емил Радев. Здравейте, господин Радев. Здравейте. Господин Радев, преди да влезем в темата за мигрантите, вчера като че ли Нидерландия отново ни поряза за Шенген? Има още малко време до декември месец и аз се надявам, че ще приложим всички дипломатически средства да убедим Нидерландия, че ние отдавна сме изпълнили изискванията. Видяхме, че едно от изискванията на Нидерландия, което въобще не е свързано с критериите за членство в Шенген, а именно свалянето на механизма за сътрудничество и проверка се случи преди няколко месеца, така че ние отново ставаме заложник на вътрешно-политическата обстановка, както в Нидерландия, така и в Австрия. Знаете, в края на ноември там предстоят избори и аз много се надявам, че тази дискриминация към България и Румъния няма да продължи и ще успеем да убедим Нидерландия, че вътрешно-политическите битки не трябва да се преносят на ниво Европейски съюз и това наистина е нарушаване и на върховенство на закона в Европа, защото, пак казах, ние вече 12-та година чакаме да влезем в Шенген, след като пазим най-трудната европейска граница, тайна между България и Турция, и правим всичко възможно, изпълняваме всички изисквания да запазим Европа от нелегалната. Имаме технически проблем. Господин Радев, чувате ли ме? Чувам се, да, чувам ви. Добре, значи е било само при мен. Да влезем в темата с предложението от Европейската комисия, страните от блока да връщат мигранти, които представляват риск за сигурността. Моля ви, обяснете ми какво означава това. Не се ли връщат и в момента хора, които са идентифицирани като риск? Какво правим ние с тях? Държим си ги, въпреки че знаем, че имаме проблеми. За съжаление, това е огромен проблем в Европейския съюз и ние видяхме какво стана с това, което се случи в Брюксел тази седмица. Убийството на двама шведски футболни фена в понеделник вечер и раняването сериозно на още един показва как буксува миграционната реформа в Европейския съюз. Като погледнем профила на стрелеца, ние много лесно виждаме това. 45-годишният тунизиец, добре известен на полицията по подозрение за трафик на хора, е пребивавал незаконно в Белгия, след като му е отказан хуманитарен статут преди 2 години. И в това няма нищо странно, освен ако не се задълбаем в неговата история. Той пристига от Тунис на италианския остров Лампедуза през 2011 година, преди да отиде в Швеция, откъдето е експулсиран. По време на пребиваването си в Швеция дори е бил 2 години в затвора заради продажба на наркотици. Връща се отново в Италия и чак след това се ориентира към Белгия, където отново е пребивавал нелегално след 2000, март 2021 година има заповед за неговото изпоксиране, но това не се е случило. И едва ли не белгийските власти се оправдават, че това не се е случило, защото няма споразумение с Тунис. И това не е изолиран случай. Виждаме такива хора, как са наистина заплаха за сигурността на европейските граждани. Господин Радев, опитвам се, господин Радев, да. При положение, че белгийските власти вече са били взели решение за експулсирането му, има някакви двустенни проблеми с Тунис, но това е частен случай. Каква е разликата с сегашното предложение на Европейската комисия? Очевидно, че държавите и сега могат да експулсират хора, които представляват риск за сигурността им. Какво предлага в момента Европейската комисия, което е ново и различно? До сега трябва да имаме подписани двустранни споразумения с държавите, където искаме да ги експулсираме. Така, например, е случая с Афганистан, където имаме подписано такова споразумение, но властите в Афганистан правят всичко възможно да не приемат обратно свои граждани, които са върнати от Европейския съюз. Даже има случаи, когато договорени полети, платени от държави членки в Европейския съюз, са планирани и властите в Афганистан отказват да ги приемат. Така че трябва да се направи един много по-бърз и спешен механизъм, където и без
съгласието на дадени държави или когато някоя държава иска да си партнира с Европейския съюз и изпълнява за задълженията си да приеме обратно тези свои граждани, които нелегално прибиват в Европейския съюз, да има механизми, където да накараме това да се случва реално, а не само фиктивно единични нелегални мигранти да се връщат, а основната част да остава с десетки години в Европа. Господин Радев, означава ли това новото предложение на Европейската комисия признание, че европейската политика по мигрантите беше грешна от 2015 година сам? Означава ли, че Европейската комисия признава, че контролът по границите не е упражняван по адекватния начин и че въобще опитите ни да интегрираме една сериозна част от тези хора е пълен провал? Първо, що се касае до политиката на мигрантите, искам да кажа, че няма единна позиция в Европейския съюз как да се действа. Ето, ние виждаме Европейската народна партия, чийто член съм, иска затягане на контрола по външните граници, иска бързо експулсиране на нелегални мигранти, особено те, когато представляват заплаха за сигурността в Европейския съюз. От друга страна стои левицата, социалистите, зелените, които пък искат да си отворим границите, казват тези хора, независимо, че са нелегални, те бягат от войните, бягат защото имат проблеми в своите държави членки, дайте да ги приемем, не можем да ги оставим да се давят в морето, едва ли не трябва да си отворим границите и да ги приемем с широко отворени обятия всички. И именно това блокира на практика пакета за миграцията вече дълги години в Европейския съюз. Затова няма и единна политика спрямо миграцията. Но тук ние като български евродепутати и България като цяло винаги сме държали позицията, че трябва да се охраняват външната европейска граница много добре. Виждаме, че с въвеждането на гранични проверки, даже и по шенгенските граници, това ни върши работа. Влезли са веднъж нелегалните мигранти вътре в Европа, те много лесно мигрират от една държава в друга. Така че само затягане на контрола по външната граница и много бързи процедури по експулсиране на тези, които представляват опасност за гражданите на Европейския съюз, ще върши работа, ще има превантивен ефект. Разбира се, преговори с третите страни, които са източници на тези нелегални мигранти също. Господин Радев, ще... Господин, да? Радев, кажете ми какво е вашето решение, защото в думите на левицата, които споменахте преди малко, има доза логика. Какво казваме? Кои хора, ако имаме затегнат контрол на границите, което предлагате вие и ЕНП, кои хора ще пускаме? Бягащите от войни, защото има такива хора, особено в момента. Имаме израел-палестински конфликт, има продължаваща война в Сирия, има хуманитарна катастрофа, брутална в Афганистан и в Йемен. Ще пускаме ли тези хора? Няма ли да ги пускаме? На какъв признак? Въобще опитвам се да разбера какво е вашето лично мнение и мнението на ЕНП по възможности за това, кои хора могат да идват в Европа, които ще получават бежански статут, ще получават помощ от континента. Ние не толерираме в никакъв случай нелегалната миграция. Тези хора, които бягат от войни, те могат да отидат на всяко КПП по външните граници, да заявят, че те са беженци, да поискат статус на беженец в дадената държава членка, да бъдат проверени имат ли връзка с терористични организации, с престъпни организации, и оттам нататък има много ясна процедура за даването им на статус на беженци. Но това е легалната процедура. Оттам нататък тези, които минават през зелената граница нелегално, като ние не знаем в тези хора минават по 20-30 млади мъже до 30 годишна възраст основно. Ние не знаем тези хора свързани с престъпни организации. Не знаем тези хора дали не членуват в дадена терористична организация и с каква цел идват те в Европа. Това е абсолютно недопустимо да се случва и затова контрола по външните европейски граници трябва да се засили особено. И тук е работата и на Frontex, тук е работата и за допълнително финансиране за сигурността на външните европейски граници и с нужните средства, термокамери, дронове, оборудване на граничните полицаи. Ние трябва да се съсредоточим по сигурността по външните граници. И оттам нататък да има много голям контрол на тези, които влизат. Аз пак казах, достатъчно механизми е дал Европейския статут за тези, които наистина са бежанци от войната, да получат статут на бежанци и да пребивават законно в Европейския съюз.
Добре, с едно-две изречения на края на разговора сме прогноза за гласуването през декември България и Румъния в Шенгенското пространство. Да или не? Много се надявам да е да, но имаме да свършим още много работа и най-вече българската дипломация и румънската трябва да упражнят всички средства, за да можем да получим достойното си място през декември месец в Шенген. Добре, много ви благодаря. Емил Радев, евродепутат от Европейската народна партия ГЕРБ, ни беше на гости по Viber. Говорихме си за новото предложение на Европейската комисия да се връщат мигранти, които представляват риск за сигурността. Разбрахте, че всъщност има доста основания според българските евродепутати това да се случи и че българската страна ще защитава по-стабилно опазване на външните граници на блока. Сега реклами, новини и се връщаме в студиото.